Скъпи клиенти, искам да ви пожелая една невероятна Коледа с вашите семейства и във вашите домове. Щастлива съм, че и ние сме част от всичко това и с много от вас сме успяли заедно да намерим най-ценното за всяко семейство, а именно дома. Пожелавам ви весела Коледа и щастливи празници! На вечерието на най-вълшебните семейни празници ви пожелаваме здравето, благоденствието, щастието и просперитета да не напускат пръга на дома. На здраве! Нека мечтите ви се сбъднат през 2022 година, така както се сбъднаха и нашите, защото бяхте наш клиент през изминалата година. Коледните емоции, които празнично ни завладяват, са пъстри, вълнуващи и жизнерадостни и ни напомнят, че хората около нас са точно такива. Различни, но всеки красив по свой си начин. Щедри и приятелски настроени. Желаем ви винаги да срещате такива хора и заедно да осветявате и правите света около вас по-добър. В този дух ви изказваме искрена благодарност и най-добри пожелания за празниците и нова година. Нека дните ви се изпълнени с чудеса, приключения и още нещо. Нека магията на празниците ви донесе радост, мир и благодарност. Нека Бог закриля вас и вашите семейства. Благодарим ви, че ни се доверявате в това, което правим най-добре и избирате Unique Estates за ваш партньор. Истинско удоволствие за нас, че заедно създадохме една успешна година. Пожелаваме на вас и вашите семейства една Коледа изпълнена с много чудеса. Бъдете сигурни, че най-големият подарък за нас е да сбъдваме мечтите ви, срещайки ви с перфектният ви дом. Пожелаваме ви най-красивата, искрена и вълшебна Коледа!